Това е третия епизод на Clash of Clans. Както виждате, вече съм официално ТХ8. Вдигам си нещата, вдигам си Archer Tower-ите, вдигам си каноните, вдигам си Gold Storage-ите, всичко си вдигам. Сега ще видим една много силна база. Не беше тук. 217 ниво. Както виждате, всичко му е макснато. Но вижте къде му е Dark Elixir Storage. Бях стигнал до Gold лигата, но ме нападаха доста. И затова станах отново Silver лигата. Сега ще ви покажа моя атак лог. Коя атака? Не, чакайте, ще ви покажа дефенс лога. Ето този да видим. Пускат два лоубрейкъра. Уизърди. Както виждате, той си пуска всички арчери и пуска един хил. Спел. Сега моя Барбариан Кинг ще умре. Сега моите кенани ще убият Барбариан Кинга му. Той пуска и спел. Хубавото е, че не са ми взели много Dark еликсир. Но те въобще не са ми взели. И това е краят на атаката. Сега ще ви покажа една друга. Вижте ето тази атака. Ето тук пуска всички си арчери, след това джайанти. Пуска си драконите, уизърите. И както виждате, ми взима 9 еликсир, Dark еликсир. И тук свършва атаката. Както виждате, трябва да дам 3 милиона за ТХ9. Сега да ви покажа някои хора от моя клан. Не от моя клан, а моите приятели. Много е ръшнат, но си вдига нещата. Сега ще ви покажа един човек, който е много ръшнат. Той също от приятелите ми. ТХ9 е. Сега ще го видите. Ето този. Red Dragon. ТХ9. Вижте, много е рушнат. Поне един-два таунхауна под него могат да го тристарнат в война. Независимо, че е ръшнат, той пак си вдига Дарк бараката, Кенани, канона. Сега ще ви покажа един друг човек, който не е много ръшнато, базата му е много слаба, нали, могат да го тристарнат. Ето го смок. Вижте базата му, а вижте къде му стои таунхауна. Не е много ръшнат, но базата му е слаба. Клан Кастъл сега си го апгрейдвам на 4-ти левел.
И както виждате, съм стигнал до Sherbet Towers. Не всички нива са ми 3-старнати. Сега ще видим един друг човек, който е много ръшнат, но пак дефенса му е много силен, нали. Wizard Tower са му на 6 левел, всички мортари са му на 6 левел, всички Archer Tower на 8. Не всички, сега му се апгрейдват този на 9. Както виждате, той има 4 билдъра. Съжалявам, че да правя много често клипове, но някога се боя, някога не мога да правя, защото трябва да уча. И това беше, хора. Ако ви е харесал клипа, дайте един лайк, абонирайте се за още и